професии, трудов процес и трудова среда. Тема първа от предмета технология и предприемачество, 8 клас, обща образователна подготовка. План на урок. Трудов процес. Етапи на трудовия процес. Професии в секторите на националното стопанство. Трудова среда и фактори на трудовата среда. Точка първа. Трудов процес. Трудов процес е съвкупност от човешки дейности, свързани с постигането на определени цели. Основният елемент и най-малката му съставна част, която подлежи на планиране и контрол, е трудовата операция. При извършване на трудова операция, хората използват своите физически и умствени способности, придобити знания и формирани умения. Къде се организира производствения процес? Производственият процес се организира в предприятия, цехове и работни зони. Участници в работния процес са работници, служители и ръководители. Правата и задълженията на служителите са определени с нормативни документи, правилници, кодекси и закони. Самият трудов процес е подчинен на технологични, санитарни, ергономични правила и норми. Точка 2. Етапи на трудовия процес. Етапите са три. Първи етап – подготвителен. Създаване на условия и организация за протичане на стопанската дейност в предприятието. През този етап се планира и определя съдържанието на труда. Избират се технология, суровини, материали и средства за работа. Създават се работни места и се назначава персонал. Втори етап – технологичен. Включва добиване или преработване на суровини и материали. В резултат на тази дейност се произвеждат стоки или се извършат услуги за бита и бизнеса. В процеса на труда хората проектират, моделират, конструират, създават, произвеждат, търгуват или извършват друг вид основна дейност. Трети етап – заключителен етап. След като приключи работа, работникът, служителят, подрежда работното си място и прави отчет за свършената от него работа. Управителят, ръководителят, анализира и оценява резултатите от дейността на предприятието. Професии в сектор национално стопанство представлява система от целенасочени човешки дейности с различен характер, които протичат на територията на страната. В това влизат добив на суровини, тяхната преработка и потреблението на стоки и услуги, което определя секторите на националното стопанство. Дейностите в трите сектора се извършват от хора с различни професии. Характерът и особеностите на трудовия процес определя и съдържанието на професиите. Първи сектор – добиващ. В този сектор влизат растениевъд, животновъд, лозаровинар, техник на селскостопанска техника, механизатор, минен техник, сондажен техник, дървосекач и други. Втори сектор – обработващ. Този сектор влизат професиите – шивач, обущар, заварчик, електромонтьор, ковач, електротехник, стругар, шлосер, леяр, хлебар, сладкар, строител и други. Трети сектор – обслужващ сектор. Включва професии, свързани с предоставяне на услуги в областта на търговията, финансите, съобщенията, здравеопазване, туризъм, образование, култура, изкуство, бита и други. Това са готвач, продавач, консултант, счетоводител, лекар, учител, болногледач, козметик, фризьор, музикант, актьор, фотограф, танцор, художник, екскурзовод. Точка трета – трудова среда. Трудова среда е обстановката, в която хората работят. Различните трудови дейности се извършват в различни условия на труд. Например, селскостопанските работници са свързани с климатични условия или работят на открито. В обработващия и обслужващия сектор работят предимно на закрито, цехове за производство, канцелари, учебни стаи, лекарски кабинети и прочие. Често се налага отделни професии да работят в неблагоприятна среда.
В дърводелския цех работниците работят при голям шум. Учителите на постоянен шум и стрес, касиерите в магазини в стрес, защото работят с пари. Всичко това определя необходимост от предпазни средства, режим на труд и почивка. Четвърта точка. Фактори на трудовата среда. Биологични, химични, физични условия на труд. Това са температура, влажност, шум, прах, светлина, лъчение и вибрации. Физическо и психическо натоварване на работното място зависят от характера на работата и режим на труд и почивка. Общуване и човешки отношения зависят от възраст, морал и интелекта на персонала, от вероятността за възникване на проблеми, конфликти и успешното им разрешаване. Благодаря ви за вниманието.